От НАП напомнят на сезонните работници, които са заети в селското стопанство в региона, че след края на кампанията, ако не започнат друга работа или не се регистрират в бюрата по труда и не получават обезщетение за безработица, трябва да платят сами здравните си вноски. Задължението касае временно наетите работници по прибиране на реколтата и подготовка на селскостопанската продукция за пазара. Задължително условие е подаването на декларация образец 7 от лицата, които се осигуряват здравно за своя сметка. Срокът за подаването и е до края на месеца, следващ месеца, в който лицата са приключили сезонната си работа. Лицето трябва да плати първата вноска за здравно осигуряване за месец август в размер на 16,80 лева до 25 септември. От НАП напомнят още, че лицата, сключили трудов договор за един ден с регистриран земеделски производител, подлежат на осигуряване за инвалидност поради общо заболяване, старост и смърт и трудова злополука и професионална болест. Земеделските стопани следва да подадат в НАП и декларация образец 6 за дължимите вноски и удържания данък за изплатен доход. Задължението е на регистрираните земеделски производители с основна икономическа дейност растениевъдство, които наемат лица на краткотрайна сезонна селскостопанска работа.